Настани се удобно и позволи на тялото постепенно да се отпусне в опората под себе си, докато вечерта те кани да оставиш зад гърба си всичко, което вече принадлежи на отминалия ден. С всяко спокойно издишване можеш да освобождаваш мислите, задачите, разговорите и емоциите, които са преминали през теб днес, без да се опитваш да ги подреждаш, анализираш или задържаш. Позволи на деня да се отдалечи от теб така, както светлината постепенно се отдалечава от небето, оставяйки след себе си тишина, мекота и пространство за почивка. Всичко, което е било важно днес, вече е получило своето място, а всичко, което е останало недовършено, може спокойно да изчака до утре, защото тази нощ е създадена за възстановяване. Докато дишането става по-бавно и равномерно, може да усетиш как тялото постепенно пуска напрежението от раменете, от лицето, от гърдите и от корема, позволявайки на всяка част от теб да се върне към спокойствие. Освобождавам деня не като усилие, а като меко вътрешно позволение да спра да го нося със себе си, да пусна това, което вече е минало, и да се върна към усещането за лекота. Няма нужда тази вечер да преговаряш отново всичко, което се е случило, защото умът може да се успокои, тялото може да си почине, а сънят може да дойде по своят естествен начин. С всяко издишване денят става все по-далечен, а настоящият момент става все по-тих, по-мек и по-подкрепящ. Позволи на мислите да се разтворят като облаци, които бавно се отдалечават в нощното небе, докато вътре в теб остава повече простор, повече тишина и повече покой. И докато лежиш спокойно, може да почувстваш как цялото тяло постепенно разбира, че вече няма нужда да бъде готово, напрегнато или нащрек, защото този момент принадлежи на почивката. Всичко, което можеш да пуснеш, нека се пусне. Всичко, което можеш да оставиш, нека остане зад теб. Всичко, което може да почака, нека спокойно почака до утре, докато нощта става все по-тиха, дишането става все по-меко, а тялото все по-отпуснато. Можеш да се довериш на това спокойно преминаване от деня към съня. Позволи си да освободиш тежестта, да пуснеш мислите и да приемеш покоя, който вече започва да се настанява в теб. И докато сънят постепенно се приближава, можеш да останеш в усещането, че си подкрепена, защитена и спокойна, знайки, че денят е завършен и че сега е време за дълбока почивка. Спокойна нощ!